аплодисментите! Да поздравим екипа! Пляскайте с нас! Аплодисменти за Ани, Куинси, Джун, Лио, Ракета! Аплодисменти за картините! Вълната под Канагава от Кацусика Хокусей и Тайтянска планина от Пол Гоген. И сега, моментът, който всички толкова очаквахте, да аплодираме много силно музиката, която слушахме днес. Кармен, сюита номер 1. Ария на Тореадора от Жорж Бизе. Да, Бизе! Много ни помогнахте! Поздравете се и вие! Хайде, ръкопляскайте! Браво! Браво! До следващата мисия!